слушайте Него. И когато Той още говореше, ето облак светъл ги засени. И ето глас из е облака, който казваше, този е син мой възлюблени, в когото благоволих. Слушайте Него. От Матея 17.5 Слушането това е едно от качествата на реалния свят да слушаме реалното, разумното. В физическия свят ние забелязваме три състояния, през които човек минава. Едното състояние, чисто механическо, е състояние само на движение. Второто е състояние на чувстване, а третото е състояние на мисъл. Човек може да си помръдне крака без усещане а може да чувства безмисъл. Най-хубавото състояние е, когато всяко движение е придружено с чувстване и мисъл. В тия три състояния се заражда разумното и великото в живота. Аз го наричам божественото, това, което осмисля живота. Когато съвременните хора говорят за реалното, вярват в едно, а отричат друго – ние отричаме реалността всякога на уния неща, които не съдържат в себе си Божественото. Семките сами себе си отричат. Това, което се проявява и изгубва, е преходно. Следователно, дали ние го поддържаме или не, то само по себе си се явява и изчезва. Вие не можете да разчитате на една ваша мисъл, която се появява и изчезва. Вие не можете да уповавате на едно ваше деяние, което е преходно, защото то ще заприлича на следното. Често американските милиардери си правят за удоволствие палати от лед. Там, на север в Америка, с стотици хиляди долари дават за палати от лед, украсяват ги. Но щом дойде лятото, целият този палат се стопи, Изчезне. Често и ние на Земята съграждаме такива ледени палати. Сега има богати хора, учени хора, но зданието им е съградено от лед. Красиво е това здание, но само зимно време. Дойде ли пролета, всичко се стопява. И когато някои питат това не е ли реално, аз отговарям: Това е реално само зимно време а лятно време не защото изчезва. И когато ние казваме на богатите хора, че нашето богатство е един американски палат от лед, ще кажете. Как тъй? Реално е. Зимно време може да разчитате на вашето богатство, но лятно време не можеш да разчиташ. Слушайте Него. Кого? Божественото вътре във вас, то е, което създава характера. Човек, в какъвто и да е смисъл, който се лишава от своето божествено, изгубва смисъла на живота, не може да има никаква философия, не може да разбира смисъла на живота, в каквото и да е направление. И съвременният наш живот се обославя от много малки неща или от. Много малки причини може да се разруши цялото ни щастие. Цялото наше щастие, цялата наша сигурност на Земята е окачена на една паяжина. На конеца на една паяжина. И толкова е сигурно нашето щастие. И при това учените, съвременните философи, даже религиозните хора и духовните хора искат да ни уверят, че животът на земята е нещо реално. Аз нямам нищо против. Реален е, но зимно време. Докато детето живее, майката е щастлива, но в деня, в който Е едничкото и дете, тя става нещастна. Докато касата на богатия е пълна, той е щастлив, но в деня, в който богатството му излезе из касата навън, той е нещастен. Ученият, докато знанието му е в главата, е щастлив, но един ден, когато знанието му си замине, той е нещастен. Великият оратор, докато неговият глас работи и той маха ръка, но щом неговият глас престане да работи, той е нещастен. Например, красивата мома, докато лицето й е красиво, тя е щастлива, но щом лицето й погрознее, тя е нещастна. И на всички хора щастието почива само на една паежина – и искат да ни убедят, че това е реалното в света, да бъдеш богат, красив, учен. Питам, кой учен до сега е запазил своето знание? Коя майка и до кога е запазила своите деца? Кой богат човек е запазил своето богатство? Кой цар е запазил своята власт? Коя красива мома е запазила своята хубост? Казвате, с такива работи не ни занимавайте. Да, може да не ви занимавам, но ние искаме да кажем, слушайте Него, кое е Божественото. И когато аз цитирам този стих, някой ще каже, Той има предвид Себе Си. Не мен, това Божественото е вътре във вас, то не е отвън. И ако вие мислите, че Божественото е отвън, вие не разбирате философията на живота. Невидимият свят е широкият свят, а този свят, който вие виждате, е един микроскопичен свят. Седели ли сте вие да наблюдавате под микроскопа, да видите какъв живот има в една капчица вода при едно увеличение от 2-3 хиляди пъти? Да видите какви малки същества има в нея, как се движат, какво развитие има. И там има движение, и тия същества имат съзнание. Ако вие ги попитате, ще ви кажат, че това е работа на техния свят. А в нашите очи техният свят е смешен. И когато един ангел подложи един човек под микроскоп, защото ангелът за да види един човек, той трябва да сложи микроскоп. Ние сме толкова големи, че ангелът трябва да ни сложи под своя микроскоп. И той трябва да увеличава не 3000 пъти, а няколко милиона пъти, за да бъдем видими от него. И тогава хората записват, изследват, пишат съчинения, дисертации за някой философ в някоя академия, за някой проповедник на. Амвона, за някой тълковател на Словото Божие, пишат книги, после пределят тия качества. И ние, съвременните хора, имаме голямо мнение за себе си. Ние мислим, че сме близо до ангелите. Даже като се проповядва, всеки му се иска да стане ангел. Възможно е в бъдеще, аз не отричам това. Но докато вие станете ангел, колко изпити трябва да държите. Тогава слушайте Него. Този, който се е домогнал да стане ангел, божественото е вътре в Него и няма раздвояване дали да постъпи така или не. В ума си Той има една мисъл, едно желание, една воля, която да извърши великото, воля с която може да свърши всичко. Сега ние съвременните културни хора приличаме на уния малки деца, които седят на брега на морето и пишат. Аз често съм минавал по Варненския бряг и там младежи с бастуните си пишат и всеки пише според степента на своето развитие. Гледам някъде написано А. Сладка е любовта, но после мине някоя вълна и писаното изчезне. Друг е писал – парици трябват в този свят. Казвам. Този е по-умен. Но дойде вълната и той изчезне. Трети писал. Законност трябва в този свят. Мине вълната и това изчезне. И всички все пишат край морето. Но и от млади и от стари. Кой каквото е писал, нищо не е останало до сега. И аз наричам съвременния живот едно бурно море, при което ние пишем своето щастие, все любовни писма, обещания. Това ще направим, онова ще направим. До сега никой не е направил това, което е трябвало да направи. Като казвам никой, подразбирам оня, който живее при брега на морето, а не далеч от него. Те пишат целия ден и казвам, не се задържа това писмо. Когато загубите вашето божествено, не е ли минала тази вълна, че е заличила вашето любовно писмо, когато е заминала вашата дъщеря, когато ученият е изгубил своя ум? Не е ли тази вълна? Навсякъде тази вълна заличава. Защо? Защото ние не слушаме кого? Него. Кое? Това? Божественото. Сега на всеки един човек трябва да му доказвам дали има това божественото или не. Именно това божественото, то е стабилното. Онази любов, която има между хора, това е божественото от тях. Докато това божествено е от тях, има любов, има връзка, но в деня, когато дойдат близо до морето и тази вълна мине и го заличи, те не се познават. И как бихте обяснили да кажем, един господин дойде и ти иска пари на заем. Казва, след 4-5 месеца ще ти ги върна. Аз съм честен човек. Баща ми е честен, майка ми. Но след 6 месеца го няма никъде. Търсиш го. Търсиш го. Няма го. Питам, защо този човек не устоя на думата си? Казвам, тази вълна е минала и заличила неговите задължения. Казва, няма да ти ги дам. Свършена работа. Ако искаш, дайме в съда. И сега всички хора се съдят в света. Наслагали са съдии. От хиляди години се съдят, и светът още не е оправен. Всички ние седим при морския бряг. Сега аз ви проповядвам, нали и вие искате да възприемете Божественото. И тъй, както ви гледам, красиви са лицата ви. Аз ви считам като наследници, които очакват някой богат роднина, като умре, да се отвори завещанието и всеки от вас е много сериозен. Колко ли ми се пада от това наследство? Седи сериозен и човек мисли каква ли философия има в него. Мисли колко ще вземе, нищо повече, но казват, велики мисли има той. Някоя мома седи много сериозна, казват колко е благородна. И тя мисли същото. Колко струва нейният възлюблен. Моралът е там. Колко струва. Сега, не се обиждайте. Ако ви подложат на изпит вас, младите, как ще постъпите? Ето, тези старите, питайте тях. И да не ме осъждате, че някой път аз съм пристрастен, но ние трябва да погледнем на сериозно на живота да разрешим правилно въпроса според този велик вътрешен закон. За това сме дошли на земята. Не го слушайте. Когато това божественото дойде от човека, то ще разреши въпроса. На гладния не се иска голяма философия да му доказвам има ли глад или няма. Някой ме пита, има ли онзи свят или не? Тази философия е отрицателна. Има ли Господ или не? По някой път смешно е за мен да доказвам на гладния, че той е гладен, че това той сам го знае. Единственото нещо е: Аз съм гладен, можеш ли да ме нахраниш? Онзи бедният дойде, няма пари. Важният въпрос е: Можеш ли да ми дадеш пари? Дойде онзи невежият. Няма какво да му доказвам, че е невежа. Господине, знание можеш ли да ми дадеш? Това е важното в живота. Има нещо, което ни липсва. Всеки го знае това и докато му липсва същественото, той е недоволен, гневи се, сърди се, не може да спи, обръща се на лявата страна, на дясната. Недоволен е, че не може да спи. Какво има? Липсва му същественото. Гладният, който не може да спи, какво му липсва? Хляб му трябва. Дайте му една печена кокошка, ще спи като агънце. После аз препоръчвам печена кокошка, но и 6 годишно вино. И ние по някой път употребяваме 6 годишно вино. А знаете ли кое е нашето 6 годишно вино? То е врялата вода. И ние имаме, в кавички, печени кокошки. Не го слушайте. Сега, за да поясня моята мисъл, ще ви приведа един малък анекдот за един светия. Някой си отшелник на име Хато, живял е отдавна, когато светът се е намирал в едно по-тежко положение, отколкото днешното. Той е считал, че целият свят отива към погибел и не може да си обясни как е възможно Господ да търпи този грешен свят. Защо изведнъж не го заличи, да направи нещо по-хубаво? Всеки ден се молил да дойде Господ да премахне всички тези грешници и да сложи ред и порядък, да не страдат хората. Но колкото повече се молил, толкова светът ставал по-лош. Един ден той решил да излезе из града, да вдигне ръцете си към небето и да не ги снеме до тогава, докато Господ не изпълни неговото моление. Вдигнал си той ръцете, това било в началото на пролетта. Някои птици, като го видели тъй, искали да си направят гнездо, започнали да се увиват около неговите ръце, за да видят дали могат да си направят гнездо, обикаляли, обикаляли и започнали да слагат сламчица по сламчица и си направили едно гнездо. Целият ден правили гнездото си. Той, като светия, забелязал и казал Какво ли иска Господ да ми каже с тия птички? Направили те своето гнездо на ръцете му отгоре и започнал той да ги наблюдава. Те сложили перушина, приготвили се за работа съседните селени, като го видели в това положение, започнали да му отдават по-голямо уважение, задето бил толкова свят, че птичките гнездо си свили на ръцете му, а той всякога проклинал хората. Те идвали, слагали мляко в устата му, а той после ги нагробявал. Махнете се, грешници, вие само ядете и пиете, светът от вас страда птичките си снесли яйцата и започнали да ги мътят, а той е започнал да мисли. Не прилича ли земята на това гнездо в ръцете на Бога? Той е разсъждавал така. Започнало да му идва на ум по някой път да снеме ръцете си и да захвърли гнездото, но после казвал Не, аз ще устоя на обещанието, ще стоя, докато малките се отхранят, изникнати им крилца и си хвъркнат. И действително от тях той много нещо научил и разбрал, защо Господ не поправя света. И един ден тия пиленца изфръкнали из гнездото навън и не му станало жалко за тях. Сега някой се притеснява за оправенето на света, а аз казвам, ти държал ли си пиленца в своите ръце, за да видиш защо Господ търпи? Ние някой път казваме, че светът прилича на лудница. Това са наши психически схващания. Този свят не е лудница, нито е един от лошите светове. И то не е право. Този свят е едно божествено гнездо, където се измътват тия малки пиленца. А знаете ли какво правят? Тия малки пиленца. Виждали ли сте вие лястовички? Майката често ще сложи своята чавка, ще вземе извържението на малките и ще го изхвърли навън. Какво себе отрицание! А ние, съвременните хора, сме само като унези гарджата. Лястовицата седи на едно по-високо развитие, по чистота, тя стои по-горе от нас. Чистотата е необходима за нашата мисъл и желанията ни трябва да бъдат чисти, за да не стане нечисто сърцето. Тогава идват всички волеви усилия. Не го слушайте. Трябва да разбирате защо е създаден светът. Той е създаден заради нас. Ние в това положение, в което сега се намираме, не можем да бъдем щастливи. Нашето щастие ще дойде в бъдеще. То ще дойде, ако ние вземем друга форма. И формите, които съществуват в света, са форми, през които Божественият Дух минава и за всички Божият промисъл се грижи. Ако тяхната къща, техните тела се променят, това не подразбира промяна на техния Дух, а то е. Видоизменение на техните тела. Когато една морска звезда е дошла да прави тялото си, тя употребява всичките възможности, които са скрити в тая форма. Но ако рече да мине в една по-висока форма, тя ще започне отново да живее. Следователно, ако ученият от нас влезе в ангелския свят, той ще започне живота на едно бебе и ще бъде толкова невежа там, колкото са невежи гарджетата. Следователно ние трябва да имаме търпение да се учим и да знаем в какво се състои истинската наука. Истинската наука се състои само в това основно начало – да се научим да любим. Кого? Оногова, който живее в нас – Можеш ли да бъдеш всякога готов заради онзи, който живее в тебе? Да не кажеш обидна дума никому? Можеш ли заради този, който живее в тебе, да не убиеш никого? Можеш ли заради този, който живее в тебе, да не откраднеш нищо? Можеш ли заради този, който живее вътре в тебе, да не обезчистиш никого? Това е отрицателната страна. А сега. Можеш ли заради този, който живее в тебе, да пожертваш всичко? Но всичко като казвам, разбирам да дадеш всичко излишно. И когато у нас се родят тия желания, тогава ние ще познаем онзи, който живее в нас. Сега мнозина посещават всичките църкви и евангелската, и православната, католическата, мухамеданската църква но съвременната религия се намира още в предверието на храма. Ние гледаме само външната страна. Казвате, той е евангелист. В какво се състои това? Вярва ли в Евангелието? Вярва, евангелисте. Но вярването в Евангелието не прави човека евангелист. Ама той е православен. Вярва в православието. Но вярването в православието не прави човека православен. Той е мухамеданин. Но вярването в Мухамед не прави човека мухамеданин. Когато това, Божественото в нас, започне да се проявява не само по форма, но и по съдържание и по смисъл, тогава ние започваме да разбираме какво нещо е Божествената любов. Когато ние Почувстваме това състояние. Всеки страх ще изчезне у нас в този свят и ще затрептят ония вибрации, които до сега вие не сте чувствали. И във вас ще се създаде най-прозорливият, най-ясният ум. Сегашните религиозни хора мислят, че за да стане човек духовен, трябва да оглупее. Кои хора оглупяват? Хората на еднообразието. И когато искат да хипнотизират един човек, по този начин го хипнотизират, вземат един светъл кръг, въртят го дълго време и той ще се хипнотизира. И аз казвам, съвременните хора са хипнотизирани от парите. Парите се въртят около тях. Минава някой банкер, ходи, но цял тефтер има около главата му. Той си мисли, кой има да му дава. Ходи, върви и все те втерят му е в главата. Срещнеш някой учен и той те втери носи. Срещнеш някой богослов. Писал някое съчинение и той го носи в главата си. Някой философ съчинил някоя нова теория, проповядва, че тя е най-правата и той си маха главата. Друг направил някое ново изобретение и прочее. И всички мислят, че това, което те имат, като влезе в света, ще се оправи. Но то, като влезе, ще развали света. Благодарете, че Господ не е допуснал да влезе вашето изобретение в света. Вие имате аероплани, цепелини и казвате: Е, култура е това. Но, като дойдат тия неприятели отгоре, всички се криете в земята, казвате, откъде дойде това зло. Освен, че те не оправиха света, но го развалиха, друго нещо трябва да предшества. Слушайте него, разумното. То трябва да влезе във вас и тогава ще ви се дадат велики блага. Благата изпраща Господ заради вас и Павел казва, това, което не сте сънували и не сте почувствали, това великото ви чака. Кога? Когато тази любов влезе във вас. Не да влезе, а когато се събуди. И някои ме питат, какво нещо е любовта. Е как да ви обясня? Едно време една овца се влюбила в един вълк. Вълкът бил отличен кавалер. Така, с мустачки. Вълците имат и мустачки майката овца казала на дъщеря си. Доколкото ние знаем, момците от този род зле свършват със своите избраници. Но аз много го обичам. А като се оженила, всеки ден вълкът откъсвал по малко месце от нея, докато тя съвсем се обезобразила и питала, защо моят възлюблен е толкова жесток? защото е вълк. А що ме вълк? Това е крайният егоизъм, в който ние живеем сега. Нашият век е век на вълците. Сега може да ти дадат огощение, но цял един капан ще ти сложат и всякога с живота си ще платиш. Сега аз говоря за вас, за вашите домове. Ако искате да се реформирате, не трябва да си правите иллюзии, че ще постигнете това, ако продължавате да живеете както сега. Но ще кажете, ние правим усилие. Не, не. Не сте направили още усилие. Ще направите едно велико усилие над себе си. Ще сложите вашата воля в действие в най-трудния момент. Какъв е този момент? Един американец се хванал на бас да пропътува около света, но бил гол и без пари. Хваща се на бас и го извършва. Приятелите му го събличат гол. Но той е получил да намери дрехи и пари и тъй сполучава да пропътува целия свят. Казвам, ето един човек, който при най-лошите условия е можал да превърне всичко в една сполука и следователно ние, съвременните хора, не сме герои, ние сме хора без воля. Господ казва, били пропътувал света. Има в човека една воля, която може да победи всичко. Аз се наричам Божественото. И аз казвам, вложим ли ние Божественото в нас – всичко можем, но в момента, когато изгубим това, божественото в нас, всичко изгубваме. И ако вие искате една положителна философия, опитайте божественото в себе си и вижте, може ли божественото да преобрази света и да превърне вълка на овца. Може. Това божественото превръща вълка на овца и писанието казва, агнето и вълкът заедно ще пасат трева. И когато онзи арабишепка, русин, го извикали руските князе, дали му този стих, повикали го на огощение и го попитали. Как ще обясниш този стих? Може ли вълкът и агнето да живеят заедно? Може, може. Вие сте вълците, аз съм агнето и братски можем да живеем. И право им казал, когато влезе Божественото с вас, които сте тъй алчни, можем да си подадем ръка, но когато Божественото в нас изчезне, ние нямаме никаква основа и тогава ще се зароди онова разединение. И тогава бъдещата култура на шестата раса ние и обославяме само този закон. Като те срещна, ще те погледна и попитам имаш ли в себе си това – Божественото. Него ние наричаме Слънцето на живота докато това Божественото говори в нас. Умът ни и сърцето ни се намират в едно прекрасно състояние и следователно нези чувства във вас ще се задържат някой път прекрасни чувства. Не ги унищожавайте. Да кажем, имате вие един беден човек. Той има отлично мнение за вас, обичави. Не скъсвайте тази нишка с него. Срещнете го, той е любеовилен, но после казвате, той е беден, той е по-малко културен. И унази малка вадичка, която минава през някоя градина, дава живот на растенията, следователно любовта в каквато и да е форма. Аз не говоря за любовта на сенките да не ме разберете криво, защото има любов на сенките. Истинската любов прилича на една вадичка, която ще внесе нещо ново в живота ти и умът ти ще стане светъл, душата ти свежа, а волята ти ще стане мощна. Кой ви обича? Само онзи човек, който като се приближи в негово присъствие, вашите морални чувства се усилват и вие станете и двама радостни. Само той ви обича, а ако усещате едно неприятно чувство, той ви е подействал в отрицателен смисъл, следователно, той върви вляво, а другият вдясно. И сега казва Писанието, не го слушайте. От 2000 години, откак е слязал Христос на земята, мен ме очудва. Не защо светът не вярва в Христа, но защо служителите на Христа не проповядват Неговото учение. И днес, ако вие влезете в една евангелска църква, ще чуете много повече да се говори за разни автори, отколкото за Христа. Христос е на трети план, а за него те казват: Христос е глава на църквата. Нека имаме една глава. А сега Евангелската църква има една глава, Православната църква друга глава, католическата трета глава. Е колко глави трябва да има? Една църква с три глави може ли да управлява? Не може. И сега казват, църквата трябва да има глава. Но тя има глава. Господ я е създал с глава. Не трябва да излагаме нова глава. Новите глави, които ние слагаме, развалят църквите. И аз настоявам, че в света има само една глава. Тя е Божественото. Никаква друга глава няма. Всички други глави отрежете ги отдолу. Някои, които ме слушат, казват: Какво ще кажеш за мене? Аз казвам: Какво ще каже Господ след 60 години за Тебе? Колко глави имаше на земята? И питам: Вие колко глави имате? Моето учение. Е учение на една глава да направи хората свободни във всяко отношение, да разтвори касите на хората, да отвори затворите. Всички хора да живеят като братя. Това не е мое учение. То е, което нашият небесен баща изисква. И сега, като дойдат войни, казват: Може ли без войни? Поне ние, които вярваме, можем без войни. Светът нека се бие колкото иска. Двама души се карат и се бият. Единият дал 10 000 лева, другият не му ги връща. Бият се, викат и мен. Казвам, колко ти дължа? 10 000 лева. Изваждам 10 000 лева. Казвам, заповядай, не би този брат. Няма от човекът. А сега какво ще стане? Най-малко аз ще се приближа. Ще го хвана този нехрани майко. Да видя защо не плаща. Това не е философия на живота. Аз ще се поставя на неговото място. Ще кажа, братко, заради него аз плащам, не би този брат. А на другия брат ще кажа. Като се намериш, пак в затруднение ела при мен. Питам, ако всички й поставим въпроса, ще кажете като станат всички здрави, как ще се преханват докторите, кой ще плаща за тях, в църква кой ще ходи. Ами хората сега не ходят в църква. Ще ме извините, аз съм толкова откровен, нека ме извинят всички. Представление е това, което хората разправят пред Господа, не любов. Аз разбирам човек да бъде искрен, да бъде искрен в душата си, да няма задна мисъл. Това разбирам под любов. Когато се приближа при него, какъвто и да е мъж или жена, да бъда толкова чист, да имам всичкото благопожелание, да постъпя с този брат, тъй както бих постъпил с себе си, и тъй е Великият закон, който гласи. Както искате хората да постъпват с вас, тъй постъпвайте и вие с тях. И някои казват, хубаво е това учение, хубаво е, но можем ли да го приложим? И сега всякъде в света чакат да дойде Христос. В Америка, Германия, чакат да дойде Христос, за да оправи света. И тук в България започнаха да чакат да дойде Христос. Христос е дошъл, той хлопа на всички сърца. Любов, това е Христос, това съзнание е вътре. Христос е дошъл, хлопа на вратата и ангелът казва: Ти няма ли да станеш? Ще поспя още малко. Може да поспиш, но закъснял си. Закъснели са хората. И тогава ме питат какво нещо е любовта. Любовта е един огън на 35 милиона градуса. И когато този огън влезе, той внася живот, а не разрушение на живота. И твоята душа ще трепне тъй, както душата на един ангел тепти. И всички ще бъдат мощни с този огън. Този огън всичко събаря, и църкви, и каси. Този огън иде в света. И ако вие не излезете, знаете ли какво Господ ще направи с вас? Аз гледам някой път някой лалугер в дупката си, погледне, скрие се от децата, погледне, скрие се. Но някой път тия деца се изхитряват, донасят две-три кофи вода и я изливат в дупката, и лалугерът през водата навън. И сега Господ е решил да налива вода в дупките на децата си. Из дупките ще излезете навън. Ако дойде пожар, и тогава ще напуснеш къщата си. Щом дойде пожар, и мъже и жени, всички бягат. И тогава ще се намерите в положението на онзи богат американец, който е горял в Чикаго. Целият град се е запалил, всички бягат. Един богаташ взел касата си и казал на един работник: 25 000 долара ти давам да ми изнесеш касата. Не ти искам парите. Най-после богаташът оставил касата си и заминал. Ще оставиш касата си и оттатък ще минеш. Огън иде от подире. Него слушайте. Това Божественото Слово иде. И то ще разтопи сърцата и умовете на хората и ще внесе новото. И казва писанието, ще им дам ново сърце. Защо ние да не възприемем новото учение? Не само да кажем ново учение, мълчешката, но и да пристъпим към прилагането на това учение. Онези земеделци, които искат да обработват някоя култура, започват с малък опит – и аз казвам на всички християни, които са израснали в тази страна. Те могат да си подадат ръка и да влезнат в това божествено учение. И дошли Моисей и Илия. А защо дошли? Те са дошли да се учат от Христа и Христос. Казва там писанието, е говорил за страданието но той предаде на Моисей и Илия два урока. Защо с тяхното учение светът не можа да принесе уния резултати, които те очакваха? Защото заради Илия на 400 души пророци им отрязаха главите, а Моисей сложи законодателство и сега то царува в света. Христос каза на Моисей и Илия – докато не влезе онова велико учение на великата Божия любов, светът няма да се преобрази. И следователно той каза: Аз трябва да пострадам. Значи, тази любов, която е в мене, аз трябва да я дам на света, да влезе в човешките души и да започнат хората да живеят с Божествената любов. Като казал Христос това на старозаветните пророци, Неговото лице, станало светло като слънцето. Казвам, вие сте Моисей и Илия, а вие казвате, да се отстъпи малко за църквата, трябват пари. Осигурявайте се, значи при вас са Илия и Моисей. Нали вие сте учен човек, вие сте законник, какъвто и да сте, поддържате стария завет на нещата. Хубаво, Моисей и Илия сте. Дойде Христос и ви казва: По този начин вашият живот никога няма да се оправи. И ако вие разберете, ще кажете: Както Господ пожертва живота си заради хората, тъй и аз заради Господ да се пожертвам. Тогава вашите лица ще светнат като слънцето и дрехите ви ще станат бели като сняг. Сега ще дойдат да тълкуват думите ми. Човек ще живее тъй както е, че като умрем, тогава ще се оправи светът. Не когато умреш, а докато си жив, трябва да направиш това. Тази е смешна философия, като казвате, когато умрем. Но като изгубя богатството, какво ще помагам на бедния? Докато съм богат, мога да помагам. Здравият може да помага. А като стана хилав, как ще помогна? Душата ми трябва да бъде пълна с любов, и тази любов трябва да я жертвам. Това е учението, което от хиляди години се проповядва. Това не е учение на насилие. Това е учение на абсолютна свобода. И колко е велико неговото търпение. Той постоянно казва: "Тия мои деца в гнездото ще поумнеят, Обръща ги, погалва ги, по някой път му иде да на ума да ги захвърли, но казва, ще поумнеят. И аз вярвам, братя, вие ще поумнеете. Ще станете добри, аз вярвам, че ще израснат вашите крилца и ще хвъркнете из това гнездо. Всички ще отпътувате за Царството Божие, а не за Ада. В синца ви един ден Господ ще ви изведе из Ада. Земята е Ад. В Неговото царство, където Неговата любов цари. Вярвайте в тази любов и Царството Божие ще дойде. Всички ние трябва да бъдем спасени и ще бъдем спасени. Сега може да цитират някои стиха, но в Откровението Йоанн казва тъй: И чух цялото създание да хвали Бога. И ако Той е чул цялото създание да хвали Бога, Значи всички ще бъдат спасени. Но пред всичкото време ще има страдания и един ден всички ние ще излезем из този огън и ще влезем в Божията любов. Някой сте на прага да излезете. Излезте. Слушайте Него. Този, който сега е във вас, слушайте Него и като срещнеш някой проповедник, свещеник, кажи му, братко, ти слушаш ли него и ще му кажеш, ние сме горе на планината, при нас е Моисей и Илия. А сега казват, той е отлъчен от църквата, той е проклет, но Христос казва, не, любов за всички, всички вие сте братя. Тъй казва Христос, всички вие сте братя. Никакви еретици няма, Илия и Моисей са пълни само с любов, а за Христа има само братя и сестри. Макар, че вие се казвате друго яче. Един ден вашето еретичество ще изчезне и ще остане само божественото във вас. И защо ние да не заживеем този живот, този разумен живот и да изучаваме великата философия на живота? Ние ще станем тогава хиляди пъти по-умни, отколкото сме сега. И в тази земя, ако рекат всички българи да слушат Него, мети масло ще потече. Ако всички спрат върху този стих и рекат да слушат Него, мети масло ще потече и всичките им дългове и нещастия ще изчезнат. Ето една реална философия. Всеки народ, който от хиляди години е слушал Господа, е бил благословен. Той е великият Господ на любовта, както са го проповядвали до сега. Който спасява, който се жертва, който всеки ден ни дава храна и отеха във всички положения, той казва: Не бой се, ще се оправи твоята работа. Изгубил си сина си, дъщеря си. Той казва: Не бой се, ще се оправи тази работа. Не го слушайте. И аз желая сега вие да се вълдушевите от тази мисъл. Него да слушате в себе си. Влезе ли той? Въпросът е разрешен. Илия и Моисей ще ви кажат. Нашето учение до сега беше. Но и те ще добавят, не го слушайте. И гласът отгоре казва. Кой глас? Божественият. Не го слушайте. Това което аз съм вложил вътре във вас, не го слушайте, този дух, не го слушайте. Някой казва: Много просто е това учение. Приложете го навсякъде. Ние няма да идем да отваряме манастири и църкви. Ние ще образуваме една църква в сърцето си. Един ултар ще има. Ние ще вложим тази църква в нашия ум и ще ги държим чисти тъй, че телата ни да бъдат храмове на Бога жива го. Другите външни храмове лесно се съзиждат. Сега Бога къде ще го намерим? Ако вие не сте честни и спрямо оня, който ви обича, изневерите на неговата любов, как ще се прояви Бог у вас? Нали Бог е, който ви люби? И кого може да обичате? Нали Бога, следователно любовта, която се проявява по един или друг начин. И ще ни питат дали това е любов или не. Любовта, зло, никому, никога не мисли. Първото нещо. Любовта е абсолютно добро. Аз я наричам абсолютно добро в света. Бог се наслаждава, като вижда, че всички същества могат да живеят, аз минавам покрай някоя мравчица, прави и път. Може да я стъпча? Не. Аз се радвам. И тя има свой живот. Качва се, слиза. Казвам, това е мое братче. И ако мравката зачитам, онзи брат, големия, повече ще го зачитам. Вие казвате, това са мравки, майката каже. Моето детенце къса главите на мухите, а после и неговата глава отива. Какво да правим? Нападат кухнята. Очистете кухните и мухите няма да ви нападат. Служете една-две чини за тия малки братчета. А сега ще сложат захар, а отгоре капан и после очистихте мухите. Това не е култура. Оттам започват Всичките престъпления. И тогава ние се чудим защо Господ е направил така света. Не, и мухите си имат своето предназначение. Мухите, мравките, всички същества извършват отлична длъжност в света. Тия мравки, които си правят дубки, вършат велика работа. За нас, всяко нещо си има своето предназначение, дали е добро или зло от наше гледище, то си има своето предназначение за нас, умните хора на земята. И тъй не го слушайте. И тогава пред неговото лице ще затрепти сърцето ни и като срещнем вълка, ще гледаме на него като на овца и той ще измени характера си. И когато вълкът ни срещне и види, че в нас има не го слушайте, той ще каже – понеже ти сега слушаш него и аз ще го слушам. И двама можем да живеем. А вълк, както сега се разбира, е отсъствие на Божественото у нас. Нищо повече. То е една отрицателна идея. И казва Матей, който хроникира тази идея, горе на планината. Ние сме пак горе на планината. Някой казва, дали сама аз там Днес си горе на планината. Казва, тук да направим три шатри. Кои са тия три шатри? Това са трите църкви. Едната евангелската, другата православната, и третата католическата. Те казват някои. И всеки казват, който не е в една от тия шатри, не е християнин. И всички казват, католиците, например, нашата шатра е спасението. Не, никаква шатра. Петър казва това, а Христос казва, Петре, аз трябва да сляза долу в света, да се пожертвам и да дам живота си за откуп на света. Никакви шатри. И следователно, ако живеете в шатри, вие сте в учението на Моисей и Илия, а ако живеете без шатра, вие сте в учението на Христа където целият свят е ваш дом. И следователно, учението Христово не е шатра, а е учение на абсолютна свобода. И анархистът, който живее в небето, е правия път. А когато човек придобие абсолютна свобода на своята мисъл, не е анархист. Трябва да се признае тази свобода на всички хора, и тогава всеки е в правия път. И ние за това сме дошли, да се научим какви са нашите права, как да слушаме и кого да слушаме. И само тогава ще се върнем на небето и ще бъдем достойни негови граждани. А докато не приемем това, дълго време ще живеем в пансиона и ще приемаме любовни писма, и ще ви се каже: "Синко, ти още не си свършил", а като свършиш, върни се, Синко, с дипломата си на всички вас, които са свършили пансиона, аз ви пожелавам добър път да се върнете при баща си и майка си и да имате едно отлично огощение. Слушайте него. 12 март 1922 година София